Току-що пристигнахме на почивка и все още не съм разпаковала багажа на Алис. Реших да ви покажа какво съм взела, понеже често получавам такива въпроси. Освен памперси, пелени, шишета и мляко, което мисля, че е ясно, съм взела една възглавничка, мокри кърпи, дрежки, по-дебели, малко бодита, да има така, дънки, още дрехи, още дънки, 3 чифта бански, обувки и няколко чифта чорапи. И още едни обувки. Ето. И любимата ми част, т.е. несесер и от Коледа, от Hey Honey. Ще го видите. Тук съм събрала всичките играчки. Едно меченце за гушкане, една гризалка, втора, жирафчето, още една играчка и още една гризалка. Всъщност побирам страшно много неща. Поръчала съм много различни типове несесери от всякакви странички в интернет. Не съм доволна. Няма такъв, който да побира всичко, но пък този ми е идеален. Ето. До една и събира всичките играчки. Видя ли този несесер? Знам, че тук са ми играчките. Край. А това е несесер номер 2. Този ми е любим. От най-новата колекция на Hey Honey. Тук ми е козметиката за Алис. Така, тук имаме крем за подсичане, пробиотик, капки, всякакви видове лекарства, още кремчета, слънцезащита, още капки, това даже не знам какво е. Витамин D и физиологичен разтвор. Всъщност тези ампули на Baby Cup са ми много удобни, понеже са си 10 в опаковка. Супер удобни са, навсякъде си ги нося. Ето така се изглеждат. Стават за промивка на нос, уши, както и за инхалации. Откакто се е родила Алис, ползвам само тях. Още нещо на тази марка, която използвам, е морската вода за нос. Тази между другото ми е чисто нова, понеже старата ми беше свършила. Така изглежда. Той е специално за новородени, понеже накрайника е малък и е с много мека струя. Да. Не заема никакво място, супер удобно. Това е must have. Сега искам да ви препоръчам едно нещо, което открих съвсем скоро. Здравей, мамо! Всъщност това е единственият в Европа безшумен инхалатор с физиологичен разтвор, който е супер лесен за употреба. Препоръчвам с 2 ръце, ползвам си го както в къщи, така и за изпът. Ето виждате, сега ще ви покажа даже как се сглобява. Разтвор изглежда по този начин. Това е едната част. Слагате тук. И втората. Ето по този начин. И само за секунди, супер бързо става с едно врътване. Ето. Може да инхалирате както от легнало положение, така и по този начин. Вътре има 85 мл физиологичен разтвор. Цялото шише е около 90 минутна инхалация. По принцип само една минута е нужна да увлажни, а до 2-3 минутки, когато се използва,